Ваше почетно превъзходителство, кажете какво може да научи българина в тези смутни времена, в които живее на икономическа и морална криза, от бушменската прокоба, която вие сте написал в Намибия. Ами много неща може да научи, не само българина, европееца и така наречени цивилизован човек от първобитните хора, които живеят в Африка. Първото нещо, което трябва да научи, е, че в техния език няма думата война. И прошката е водещото междучовешко отношение, въз основа на която пък се гради любовта. Европа е осеяна с пожар от злоба и отмъщение през вековете, хиляди войни между различни нации и различни племена, които не са отминали и България и са си оставили своят неминуем отпечатък на озлобление и отмъщение. За съжаление, България е много разделена, хората са много разделени. Изкуствено според мен, защото всички говорим един език и живеем в тази прекрасна страна България, тук географско понятие. Но не можем да си създадем хубави човешки взаимоотношения. Африканците не бързат, те са много по-кротки, не са толкова лакоми, не отидат за богатство. Консуматизма, бързото лантене за доставяне на удоволствие ни все още чужди. И всичко това може да се научи и от книгата, която съм написал, пък и от едно посещение в Намибия, където съм почетен консул на България. Дай Боже всеки му. Благодаря ви за този разговор. Благодаря.